Основна тема на разговор между двамата министри ще бъде изготвеният меморандум за разбирателство за изграждане на транспортен коридор Варна-Бургас Александрополис-Кавала. Той има за цел да свърже българските и гръцките пристанища посредством железопътен транспорт. С документа ще се регламентира подготовката на проекта и по-нататъчното съвместно управление на коридора от двете държави. През август миналата година двамата министри се договориха да бъде създадена работна група, която да ускори работата по проекта. Следва и проучване на възможностите за финансиране по линия на Европейския съюз. Интермодалният товарен транспортен коридор между българските пристанища Варна и Бургас и гръцките Кавала и Александрополис с евентуална връзка към пристанище Русе на река Дунав ще бъде алтернатива на преминаването на товари през Босфора. Проектът предвижда и два логистични центъра в Александрополис и Бургас.